Здравейте, вие сте с предаването за Алианса НАТО 2007. В програмата ще видите концепцията на голямото семейство за колективна отбрана за тероризма Джейми Шей и Джеймс Апаторай. България между НАТО и Евросъюза. По темите гости в студиото професор Димитър Йончев и доцент Васил Пенев. Добре дошли. Здравейте. Така, като преподаватели, на какво учите студентите? Що е то тероризъм? Към вас, професор Йончев. Всеизвестна е този коментар, че е имало много определения и трудно се определило и не съществувало едно единствено определение, но според мен това са малко преувеличения, защото много хора си вадят хляба с тази тематика и трябва да се пише и да се говори по същество. Както и вероятно много хора си вадят хляба с тероризъм. Не чак толкова много, но ефектът от тероризма прехранва много хора. Смятам, че за тероризъм говорим, когато някой иска да впечатли с насилие публиката и горе-долу за това става дума. Трябва да впечатлиш, трябва да създадеш там някакви чувства емоционални. Но да не опростяваме нещата, стана част от арсенала на съвременните отношения в международен план и в този смисъл повдига много въпроси. Значи мога да кажа нещо, което казвам на студентите или се опитам да го казвам, че когато видиш нещо, което е очевидно, примерно депутатите не стоят в събранието. Въпросът не е седеш въпроса как да ги вкараш или защо не седят там. Ами, кое превръща това поведение в устойчиво, разумно за нещо друго? За какво е разумно това поведение? На кого е разумно това поведение? Очевидно е, че на повърхността виждаме една безсмислица. Очевидно е, че тероризма се вижда с невъоръжено око. Всяка картинка ти го показва. Но кое го прави устойчив? Кое го прави толкова стабилен? Защо няма как да го премахнем с едно нежелание или с едно политическо несъгласие или както амбициозната идея на Буш да му направим една война? Значи това е големия проблем. Какво всъщност има по-дълбоко? Иначе самият тероризъм не е такава голяма загадка да го дефинираш. Защо така политиците? Никога... Извинявай. Защо политиците не могат да го премахнат, да го заклеймят, да се държат по друг начин? След тероризма. Никой политик не е могъл да премахне тероризма. Поне ще се отнася до последните 150 години. Струва ми се, че патос и на това, което и професор Йончев иска да ни каже друго, че по-скоро през последните, да речем, 13-14, особено последните 5-6 години, тероризма се превърна в силен кос за легалната политика. И в този смисъл те се самоподдържат един друг. Аз просто извинявам се, щех да спомена това, че никога не съм си поставил дори за самия себе си задачата или никога не съм имал претенцията да дефинирам тероризма. По-скоро бих се съгласил с това, че става дума за самоочевидност и разбира се за нещо, което е изключително неприятно. Тероризма, за който споменах от 19 век, по-често е засягал видни фигури в обществото, лидери, държавни глави и така нататък, докато днешният тероризъм има за цел по-скоро да всява страх и паника. И от тази гледна точка това беше мисълта ми, те се легитимират взаимно официалните власти и тероризма. Да, много интересно какво е отношението на международните организации, така, по-специално на НАТО към това явление. Нека да видим концепцията на голямото семейство за колективна отбрана. Since 1999, след 1999 година тероризмът стана факт, с който НАТО се сблъска и борбата с него залегна в стратегическата ни концепция. След септември 2001 година тероризмът се превърна в най-голямото предизвикателство пред Алианса. Придържайки се към член 5 срещу терористичните атаки и подкрепяйки усилията на САЩ срещу тероризма в Афганистан, борбата с него стана най-важната тема в дневния ред на НАТО. След това пакта положи редица усилия, партньорства с други организации със страни извън Алианса, за да може борбата срещу тероризма да бъде ефективна и разбрана от останалите. В тази връзка НАТО се съсредоточи върху развитието на средиземноморския диалог, операциите на Балканите, ученията заедно с наши партньори, за да можем по-лесно да се справяме с терористичните атаки, развивайки способности като защита и усъвършенстване на средствата, които се използват от нашите сили, подготовка на силите да оказват съдействие на цивилните и военните ръководства на страните, ефективна
размяна на разузнавателна информация. Поставянето на борбата с тероризма на първо място по важност в нашия дневен ред стана една от най-важните мисии на новото НАТО в новия век. Тероризмът съществува от хиляди години. Той зависи от личностните характеристики. За много от терористите самоубийството е опция. Много е трудно да спрем тези личности и по-специално тези, които са готови да загинат в резултат на действията си. Има много отворени и демократични общества и ако искат да останат такива, те трябва да се противопоставят на злонамерените хора. Това обаче не означава, че трябва да бъдем фаталисти. Мусолини, както е известно, мисли същото за войната срещу самолетите, особено след удара в Средиземно море. Нереалистично обективен. Също така, секретарят по отбраната на Съединените американски щати Доналд Ръмсфелд заявява, че ние не знаем много неща, които не знаем. Тук има доста неясноти, които в повечето случаи са страшни за тези, които планират отбраната. Но факта, че тероризма не може да бъде тотално предвидим, не означава, че действията на НАТО не могат да влияят значително или най-малкото да предотвратят терористични атаки или да затруднят планирането на терористични атаки, като ги спрат в зародиш, лишавайки ги от източниците на финансиране, от източниците на оръжия за масово поразяване, от които те имат нужда, за да организират зрелищни атаки, към които толкова много се стремят. В крайна сметка има два вида терористи. Както Джозеф Конрад през 19 век в новелата си «Тайният агент» посочва, има терористи, които са образовани, но безразсъдни. Има такива, които са частично безразсъдни и тяхното поведение трудно може да бъде разбрано. Те са жестоки по дух или природа. Приятелският тероризъм. Има много хора, които са негови радетели. Чрез проповядването на сбъркани идеологии, чрез опити за фрустрация, чрез презрение. И в този смисъл НАТО, продължавайки с развитието на своите партньорства, сътрудничеството с членовете си, чрез връзката с ислямския свят, чрез средиземноморския диалог, се опитва да укрепи стожерите на сигурността за един по-силен световен ред или стабилен демократичен ред. Някои от политическите несправедливости, някои от тези политически дебати все повече и повече се решават с помощта на НАТО. Както казва бившият директор на Централното разузнавателно управление, дори и да е трудно да избием всички комари, ние трябва да се опитваме да спрем източниците, които хранят международния тероризъм, които създават терористи. Дори и да е трудно като Мусолини да видим победата в борбата срещу самолетите, ние трябва да търсим деня, в който атаките като тези от 11 септември ще са част от миналото. Така, атаките в Съединените щати ли белязаха кулминацията на тероризма, защото ето виждаме, че представителите на НАТО така тогава са почнали да внедряват нови концепции, да мислят по различен начин. Преди това как се е мислило за това явление? Не от сега. Спомням се, 1973 година в хотел Рила тогава направихме в системата на сигурността една конференция с международно участие. Естествено, по време тя не беше публично огласена, но останаха печатни материали за служебно ползване по проблемите на тероризма. Тогава така се интерпретираше състоянието в Близкия изток от двете посоки. Не е нова темата. В Съединените щати събитията от 11 септември привлякоха вниманието, но го привлякоха не по класически, по очаквания начин. Вие виждате и тук в техните коментари се слага акцента върху оръжията за масово поразяване, които привличат терористи и които с тях могат да направят много тежки актове. Това, което се случи на 11 септември, беше направено с проектантски нощчета, джобни нощчета. Така че по-скоро тематиката на тероризма се върна на дневния ред,
но не се промени. Вие подхвърлихте, че те са въвели нови стратегии. Не бих казал, че ново виждане на тероризма се появи. По-скоро той измести останалите въпроси и се превърна за НАТО, покрай това, че той е негативен проблем, той се превърна за НАТО също и в един повод да се потърси нова роля на една организация, която е създадена от победителите във Втората световна война и то част от тях, и която обслужваше времето на Студената война. Сега НАТО намери много по-ново място под слънцето с тематиката на тероризма и в момента в Афганистан бих казал, неговия съвременен Рубикон. Ако оттам премине успешно НАТО, той има бъдеще. Ако оттам не премине успешно, ще възникне въпроса за неговото съществуване. Така че тероризма и НАТО се очертава много сериозна връзка, която е и в двата случая, за двамата, на живот и смърт. Когато търси една организация оправдаване за нейното съществуване, след като няма нейния противник в лицето на Варшавския договор, вероятно тероризма, колкото и нелепо да звучи, е добре дошъл, като нещо, с което... Не би било точно думата добре дошъл, защото в доброто има една радост, едно очакване, едно разположение. При тероризма трудно може да изпитаме такива чувства, но чисто стратегически, защото какво е НАТО? НАТО е един инструмент, силов инструмент в ръцете на политически елит, който обединява ни страни. Също той си остава силов инструмент за една политика. В момента имаме противник. Въпросът е да намерим точно дозата и реакцията. Знаете, че съвременният свят не е във възторг от реакцията, която се получи на 11 септември. Имам пред на влизането в Ирак и резултатите от него. Но към Афганистан, виждате, светът е много по-толерантен. Афганистан е място, което е НАТО. Значи говорим за арии от две различни опери. Въпрос на тип на реакция. НАТО, благодарение на това, че е колективен орган и има много голяма автономия вътре на политическите участници, показва значително по-здрав разум. Така, доцент Пенев, защо Съединените американски щати така са водеща нация по отношение на борбата с тероризма, разбира се, с техните поддръжници? Защо не е някой друг? Аз точно в този смисъл щех да ви припомня, че примерно през 1995 година имаше серия атентати в Париж. Но нито икономическата мощ на Франция, нито нейното интелектуално влияние, колкото и то да е огромно в света, не е толкова голямо, не беше толкова голямо и беше твърде скоро тогава след разпада на социалистическата система, за да се очаква, че онези атентати, които при това сте си свързани с Магреба, с тази, така да наречем, южно-средиземноморска яка, която е близка до Франция, можеха да променят стратегически пакт. Това, което се случи обаче на 11 септември 2001, вече действително замести единия враг с друг. Но вижте се, това в някакъв смисъл нито е ново, нито оригинално. Никоя политическа структура, каквато и да е, тя не може да съществува, ако няма враг или образ на враг. И в случая тероризма играе тази роля. Сега мене ми ще малко по-нататък да разширим кръга, тъй като не е само Афганистан. Афганистан е просто един от многото примери. При това общо ето мрачен пример, тъй като е публично известно и даже вече често се цитира обстоятелството, че откакто там по някакъв начин сякаш се налага някаква демокрация, имаме между 3 и 4 пъти увеличение на производството на наркотици. Така че в никакъв случай не би го нарекал какъвто и да било успех. Просто може би не е драматичен, както и иракския случай. Има една закономерност, че така Америка тръгна с операция Трайна свобода в Афганистан в самото начало, като водеща роля. Сега съвсем наскоро се взе решение и голяма част от тази операция Трайна свобода премина под командване на НАТО. Като че ли Буш успя там малко да се изплъзне. Сега по отношение на Ирак наблюдаваме неговите действия, с които той казва, аз изпращам още 21 500 бойци, но и там явно не му е много удобно да стои. Или това може би се дължи на интересните взаимоотношения между републиканци и демократи. Поначало в тази машина, в този негов автомобил няма лост за заден ход. И когато той казва, променям стратегията, на практика вкарвам още хора там. Всеки би схванал промяната на стратегията в обратна посока.
Така че реална промяна няма, по-скоро се натъква на оная обективна невъзможност, за която коментаторите говорих от самото начало. Искат да се съгласиха и демократите, в крайна сметка. Но това е Америка. Не можеш в Америка да говориш срещу момчетата, които са там, да кажеш няма да им даваме пари, нека да мрат. Не можеш да говориш срещу тия жертви вече, които станаха внушително количество. И после забелязваме нещо, което е един синдром на американската представа за тези конфликтни зони. В Виетнам огромното усилие на администрацията беше, идеологическото усилие, да се създаде от южната част едно демократично устроено общество, което да се справи с недемократичния север. Сега задачата е още по-тежка. От едно ислямско общество да създадем една демокрация, която да се справи с една разпокъсана страна, в която пък за първи път във всички мюсюлмански страни така са комбинирани верските, конфесионалните направления, че няма преобладаващо. И тя до сега е показвала стабилно само под една силна ръка. Вярно, не демократично. Какво от тук ще проистече по-нататък, може да го коментираме, но едва ли в оптимистични варианти. Така че за него няма избор. Всеки ден прекаран там прави нещата по-безвъзвратни. Добре, така сега България е поставена в едно особено, т.е. не особено, защото много други страни са поставени в такова баланс между изграждането на европейските сили за отбрана и тези сили на НАТО, които са различни неща, въпреки че се опитват да... Малко сме облегчени, да ви кажа, защото Европа не се е затичала много. Европа... В нашите медии страшно много се говори за Европа и почти нищо. Можем с две изречения да кажем, че европейските ръководители са мотивирани от визията на света след 20-25 години. Виждат един невероятен Китай, виждат една могъща Русия, виждат Съединените щати като един силен конкурент, виждат Япония и Индия. И те биха искали да видят Европа сред тях и нито една отделно взета страна в Европа не би могла да оцелее сама в тая конкуренция. И затова целта е за следващите 20-25 години цялото пространство на Европа да стане хомогенно, а тя да се превърне в един конкурентен играч от най-високо качество. Говорим за общ пазар, пар екселанс. Всички други неща остават на втори и трети план. Така се обяснява структурните фондове, така се обяснява регионалната политика в Европа. И така се обяснява единствената зона на отговорност на комисарията на Европа, зоната на конкуренцията. Всичко друго си е работа на тия страни. Това не са нито Съединени щати, нито Съветски съюз, нито Европейски щати. Това е Обединена Европа като конкуренция 25 години. В този контекст самостоятелна отбранителна политика все още не е на дневен ред. Защото конкуренция с щатите в отдалечено бъдеще не се вижда в силов вариант. Тя си остава икономическа. Ще се разминават интереси, няма да има общо участие, както беше в Близки изток, ще има проблеми в рамките на НАТО. НАТО е по-съмнително, отколкото отношенията Европейски съюз и щатите. И нека да сложим един много важен пункт, който също не се наблюдава. Анжела Меркел иска да постави един от най-важните си акценти за тия 6 месеца сближаване на позициите Щатите и Европа по отношение на Близкия изток. С убеждението, че по-отделно нито едно от двете сили няма да може да се справи там. Това за мен е един наистина оптимистичен акцент. Канцлера винаги е имал особени взаимоотношения с международните организации. Ще ви кажа защо. През 2004 година точно Германия и Франция бяха страните, които казаха не, в Афганистан войските на Щатите няма да стават войски на НАТО, но след време се съгласиха. Така, за да видим дали има баланс между НАТО и Европейския съюз по отношение на членството на България, по отношение на стратегиите, предлагам да видим какво мислят по въпроса ваши колеги. Въпросът е, че още не са точно ясно разграничени механизмите, по които двете организации ще участват в системата за регионална и глобална сигурност все още. Така е, че в НАТО тези неща малко или повече се изяснени. Докато в рамките на Европейския съюз проблема на общата европейска отбрана е все още една много оспорвана и дебатирана територия, където големите държави в Европейския съюз все още имат различни виждания и различни нагласи към бъдещето. Някои от тях са съгласни да участват в този голям проект на обща европейска отбрана, други не са съгласни. И докато този въпрос не бъде уточнен, мисля, че няма да бъде ясно и за малките като нас, къде точно трябва да намерят своето място в тази структура. Във всеки случай, аз мисля, че на този етап НАТО трябва да бъде водеща военно-политическа организация. И аз съм също скептик относно това как и докъде може да се развие поне на този етап общоевропейската отбрана.
Така че мисля, че може да се намери начин, при който двете неща да се допълват. Защото иначе се върви по линията на конкуренцията, което означава, че едната от двете организации трябва да се дезангажира в военната област. Но последните години са много ярко доказателство на това, че международните организации трудно общуват помежду си. Нещо повече, при серия от сериозни проблеми, свързани с Ирак, с Северна Корея, с обуздаването на режими, които представляват риск в глобален мащаб, се оказа, че и ООН, и НАТО до известна степен, Европейския съюз в много по-голяма степен трудно постигат съгласие помежду си, трудно успяват да излязат с единни позиции, трудно комуникират помежду си не само от гледна точка на обмен на информация и на стратегически планове, но и от гледна точка на обръщане отново към общественото мнение в страните, които представляват. Някак си толкова сериозно се измести фокуса на всички, от отделния граждани до нациите, върху международните отношения, защото така взе да се премества границата между това какво е национално и какво е международно в някакъв смисъл. В много ситуации развитите демократични страни са една общност прямо други общности и в този смисъл някакси почти естествено приехме, дори във вътрешната политика, международните проблеми, международните решения, международните организации да са ни част, като че ли част от нашата общо институционално настояще. И в този смисъл забравихме да се фокусираме върху спецификата на тези организации, какво могат те, докъде са те, и в крайна сметка, кога наистина трябва да стигаме до тях и кога можем да си свършиме сами работата. За мен онова, което се случи с последните договори за енергоносителите с отделните европейски страни, е показателно не само за това как може една дипломация да свърши така работата, че чак като свърши, другите се усетят какво се е случило в така истинското му измерение, но и показателно за това как доколко така демократичният свят се е фокусирал и се е втренчил в международните проблеми, в функционирането на международните институции и забравя, че има, така да се каже, дипломация face-to-face, една страна с друга. Пак отново на въпроса, доколко по отношение на отбраната Европейския съюз противостои на НАТО? Аз не бих казал изобщо, че противостои на НАТО. И не съм напълно съгласен с това, за което стана вече дума. Европейския съюз тепърва, вероятно след наистина десетилетия или две, просто ще стигне до този сериозен въпрос. Дори не, в крайна сметка не е само въпроса за отбраната, въпрос изобщо за сигурността. Ние добре знаем, че европейските структури, колкото и да са несимпатични, колкото и да сме се стремели към тях, практически нямат единна система за сигурност. Изобщо, още повече, че тероризма все повече и повече отхвърля старите концепции за водене на война. Затова в този смисъл някой си задава изобщо въпрос, какво представлява НАТО и какво ще бъде бъдещето му, защото очевидно, че с тези форми не може да се противостои действително на тероризма. Така че аз не виждам противостоене. Напротив, преди да чуем колегите ми, аз изцяло смятам, че позицията и на Ангела Меркел, която беше споменат от професор Йончев, е правилната позиция. Тоест такава конкуренция между Съединени щати и Европейски съюз, НАТО, едва ли ще има. Тя едва ли ще се получи. Така, аз обаче искам да акцентирам върху френската позиция. Както знаем, Франция има едно особено. Тя винаги има, да. Место в Европейския съюз. Ако разгледате Франция от последните години след Втората световна война, значи тя е определено трън в обувката, камъчета в обувката на американското влияние на континента и е имала най-различни идеи в френската политика и продължава да бъде със стремеж към оригиналност. Те пробиха исторически тая неприязан и направиха френско-немското сътрудничество, даже на оперативно равнище, знаете, батальоните. И Франция си остава един от двигателите на европейската идея,
На няколко пъти се вземат решения за ЗЕС, отделно за създаване на сили, за 40 дивизии в края на 40-те години и така нататък, които в последния момент не се реализират по една или друга причина. Критичен интересен момент беше 90-та година, когато една група от създателите на НАТО от Съединените щати в Атлантическия алианс изработиха документи и го депозираха в Сената, с който искаха щатите да се оттеглят след разпадането на Варшавския договор. 91 в лятото беше депозирано, 4 месеца стоя и след това просто не го разглеждаха, политиката се промени. Оказва се, че една Европа, която много бързо тръгна по пътя на обединението, изненада самите обединяващи се, особено след Маастрихт, особено след свалянето на границите, предполагаше вече един друг поглед на Съединените щати към това пространство. Съединените щати увеличиха много силно геополитическа активност в зоната между Западна Европа и Урал и фактически в момента там е огромният интерес. Това е уникално явление, защото никога в тяхната 200 годишна история щатите не са се намирали в сърцето на сухопътната мощ, там където в момента е тяхната зона на влияние. Така че превръщането на Европа в един конкурент икономически ще се съпътства с едно внимателно отношение от Съединените щати, но пак подчертавам в икономически план. И понеже на Европа изтрува много пари да прави отбрана самостоятелно, тя до последния момент ще се стреми да използва тази комбинация между щатите и Европа, след като щатите са готови да плащат, за да присъстват и те в континента. И аз виждам, значи, излезе миналата година доклада на ЦРУ, след 20 години какъв ще е света, вероятно знаете за него. Там се смята, че щатите ще продължат да бъдат мощ, но няма да решават еднозначно нещата. Излезе в декември книгата, прогностична книга на във Франция, кратка история на бъдещето. В нея се говори за 3 сценария. Един от сценариите е, че Съединените щати действително ще бъдат едно от силните страни, но не единствената. И в Европа се виждат перспективи, една позитивна и 2 негативни, зависимост как ще се развият. Продължават следователно търсенията на образи на бъдещето, в които и двамата участника, Съединените щати и Европа, в военен план не се конфронтират. Но се подчертава дебело бъдещата конфронтация в икономически план, което ще бъде много сериозно. Доцент Пенев, ваши думи за финал, съгласни ли сте с тези? Цяло съм съгласен. Аз просто мислех в финала на този разговор да обърнем внимание на други региони, които са изключително важни, на още една структура, която има международно значение. Това е ООН, в която се случват нови неща. Не знам дали ви е известно, че 80% от заниманията на Съвета за сигурност са свързани с Африка. И в случая си има предвид Африка на юг от Сахара, очевидно. Новия лидер на ООН зададе 6 региона или 6 пункта, в които се очаква намесата на международната общност по един или друг начин. Това не може да не засегне и НАТО, не може да не засегне и в икономически или политически план и Европейския съюз. И добре знаем, такива са и Ирак, и Иран, Ливан и така нататък. Така че това, което се случва, според мен е едно търсене много внимателно на все нови шансове на международната общност да може да налага стабилност в света. И вероятно не винаги всичко това ще бъде правено само и просто познаването на тероризма, тъй като очевидно е, че има огромни региони на нашето земно кълбо, които продължават да бъдат нестабилни. Така че вероятно тази конфигурация ще се запази. Разбира се, ролята на Китай, на Индия ще се увеличава и така нататък. Но струва ми се, че големия въпрос е какви институционални механизми може да намерят тези големи играчи в световната общност, за да наложат някаква по-сериозна форма на стабилност. Тъй като разпада на двуполюсния свят очевидно ни води от година на година или поне на всяка петилетка, така да си изразя, към едни по-нестабилни форми изобщо на живота. Добре, лошото е, че се запазва според експертите и в следващия четвърт век огнището в Близкия изток, което се разширява към средния. И освен това, което към Кавказ. Подхвърли колегата за
Африка в политиката на Кисинджер в неговата книга са показани 4 региона в света, от които Африка е обособена като последен регион, който е обвинението към сегашното човечество. След Студената война Африка е оставена на вълците и тя е ужасяващо състояние. Това е един проблем на човечеството, огромен проблем, който ще се задълбочи. Това са добри думи за завършик на предаването. Да. Не само щех да добавя, аз извинявам, че щех да го прекъсна, професор. Вижте, понеже говорихме за новия генерален секретар на ООН, предишните тези какви бяха, ставаше дума за проектите на хилядолетието и прочее. Всичко това е насочено към района на Африка и то на Черна Африка, Африка на юг от Сахара. Лошото е, че ако не си промени инфраструктурата, ако не се промени отношението към него, ще остане само рекламна агенция на човечеството. Добре, благодаря ви за участието. Надявам се, че пак ще ме посетите това студио и ще бъдем полезни за зрителите. Това беше всичко от нас. Очаквайте ни отново през следващата седмица, а до тогава можете да ни пишете на електронния ни адрес.